Здравейте, фенове на Music Space TV, аз съм Жени Алексиева и съм застанала по средата между Клаудия и THA, които имат обща песен. Защо навън? Защо ли? Защо навън? Защото трябва да се избяга от сивото ежедневие и малко хората се замислят за малките неща, за по-специалните неща в живота. Истината за песента е, че, както се казва, хората са затворени в една клетка на негативни емоции, налагани от хората, от медията, озлобяват се, почват да стават отмъстителни, да не държат на думата. Става едно много тежко нещо, което една тягостна атмосфера, която в България доста често преобладава напоследък. И нека да излезем навън от нея и да се върнем в хубавия живот, защото най-добре българите умеем да се забавляваме и да сме позитивни и да се усмихваме. А всъщност вие как се намерихте и как така решихте да запишете съвместна песен? Значи не е просто, че сме решили да запишеме съвместна песен. Нашия лейбъл HS може да се похвали с артист като Клавдия и те първа започваме да работим по нейните неща. Вече има доста песни, подготвяме двата дебютни клипа. Малко странно, два дебютни клипа, но така ще бъде. Албум се прави, аз се запознахме, нека тя да разкаже как се запознахме. Как се запознахте? Всъщност, чрез общ познат, но общо взето аз малко постранствах в чужбина и вече като се прибрах в България, имах ужасна нужда от хубав екип, с който да работя, за да мога да осъществя част от проектите си. И в лицето на HS намерих с хората, с които искам да работя за бъдеще и съм много доволна от това. Радвам се наистина, че работя с HS, защото за мен това е най-трудното в България. По-точно, че всички хора тук се мислят за продуценти, но не знам доколко разбират от това. И взаимно се харесахме, честно казано. Те харесаха моите идеи, аз техните и така. Ти всъщност песента «Защо навън» е част от микстейп, който скоро трябва да се появи, нали така? Да, това Какво още ще има в него? Това е третия сингъл, третото видео от микстейпа. Той ще излезе, надявам се вече, да, ако няма никакви осложнения, 18 март тази година. Мисля да си направя един подарък за 24-ти рожден ден. И до тогава ще има още около 3 или 4 клипа към микстейпа, като той ще има и видеоверсия, и аудиоверсия. Видеоверсията ще е по-кратка, аудиоверсията ще е по-дълга.